Здравейте хора, това е седми епизод на Minecraft Pocket Edition за телефон на 0.13.1. Както забелязвате, имам други промени в скина. И да започваме. Да, ето тук си имам за малко кокошки. Няма кой знае какви. То всъщност няма никакви промени. Освен, че много вали. Прасе. Чао, прасенци. Да. Що пък ли изобщо да ми даде месо? Както и да е, в минали епизод си бях изгубил и ми отне около половин час да се намеря работата. Тук си направих пълна броня. И малко айрон. И да, за айрона ще се опитам да намеря. Слезе долу в минута. И имах едно голямо място там, ще се пробвам там да се намеря. Ако не става там. На друго тогава. Си взема факли. Няма да взема всичките. И тук съм сложил защото кошките иначе минават. Сега разбира се не мога това. Кеф. Ето тук ще продължавам. Yes, iron. Порше иде насам. Още iron. Тук има много iron. Iron. И отдолу има даже. Айрон. Хубаво нещо. И кол. И още айрон. Няма да взема малко кол. Аре бе, дай малко левелче бе. Дай да левел. Още малко левел. И имам също пикърката. Стана 22 левел. Тук имам доста кол. Мисля този епизод да окръстя богатството, може би. Не знам. Ще видите. Добре. Свърших тук. Я да видя. Добре. Добре, тук няма повече. Започвам да обирам айрон. И отзад има. 10, 11. Айрон така много. Само той ли беше, бе? Да не се оплаквам. Пак е нещо. Ще видя натам да разширявам.
Надявам се вън да е спрял да вали. Не. Не, още вали. Ще учам толкова силно. Пора да сложа един торча така. Смятам да спра да копая. Тук. И да започна. Не знам, по-надолу може би. Не, ето тук ще започна да копая. Момент. Айрон. Още 22 с 0,4 горе. Че сега да не съм подминал нещо. Голям ли го направя? Бързо става. Грабел, няма си хабя кирката. На ръка, по-добре. Две ми даде направо. 4. Кеф. Мога да се направя запалка. И ако се намеря и диаманти 5 примерно. Примерно казвам. Ще мога да се направя кирка и обсидиан. Ще си направя обсидиан, защото все пак той всеки знае, че той е много лесно се прави. Само лава и вода. Скоро ме къл. Какво се прави? Малко само ще го продължа. Че да взема. Има да сложа един торч. Добре. Добре, стигаме толкова. Чакай така просто да сложа. И бързо към къщи. Що ми се изключва спринта? Защо постоянно ми се изключва спринта? Ейте. Где кошки? Нещо не виждам яйцето. Едва дали мога да спя. Супер, справя боли. Пускам да спека айрона. Защо е тук? Примерно не, ще сложа още. Така да има за всеки случай. Ще да спече. Бая как взехме. Гравел. Тъпя гравел. За какво ми
Аз ще направя пътеки. Видимо, остана ли да са? Даже две. Добре, като за начало ще си направя една запалка. Така да си имам. Али ножица. И тя да си го оставя горе. Чай да видим къде. Така. И аз всъщност аз да си изпробвам за... аз съм на две запалки. Вече. Това разпрем. Ареде. Ще си изпробвам. Ще си опека кошка. Не, първо ще ги замерям. Чакай сега. Една искам да запаля. Ага, те се събраха така. Стига ди. Опа, отделиха се. Опечено печено пилешко. Добре. Защо не мога да изкачам? Ето да видите само долу какво съм си направил. Момент. Ето така. Една лодка и два честа за украса. Чай са къде ми бяха ставите. Хоп. Таки. Радвам се, че са го направили така в Майнкрафта. Само слагаш палиш там животното. Което иде. Оха, крава. Къде ти иде? Ела. Ще го отнесеш. Не успях да запаля. Не бе. Не запалих. Да се върнем. Супер. По две от всичко. Това ме радва. Виж, трябва на пауза. Ставим това тук и това. И... няма да ходим за риба. Така. Кухнята е тук. Мисля, че си бях направил някакъв кейк, не торта, нали? Тук трябва да ставим. Пъмпай. Пие. Не знам какво е. Тук са рибите, тук е всякакви такива неща, които са по-вероятно са отровни. Склад и кухня. Ако имате, примерно, някакви идеи да построя нещо, ще съм много благодарен, ако ви споделите. Ако ви идват на умде. Кошка. Това е яйце. Може да започна да правя мелница. Да. За нея ще ми трябва... Не, мент. Не мога да правя. Тя пък такива работи. Ето, забелязвате, времето лети и много се извинявам, нищо не направихме за този епизод. Чао.